Страхотен ден, избрах си очи, страхотен ден, навън вали. Страхотен ден, тук има небе, страхотен ден на цветове, слънчевия живот. Пожелавам ви един страхотен ден. Добруджанска Зимница е едно от многото обезлюдени български села, само с 8 жители, но с желание да възкръсне. Община Крушари организира тук празник на гърнетата. Това е нещо като кулинарен фестивал на етносите, една оригинална идея да се привлече вниманието към Зимница и повече хора да забележат красотата и потенциала на това китно добруджанско селце, към което липсват дори указателни табели по пътя. При първата ви среща с това скрито от случайни погледи място, може да ви се стори, че то наистина е загубеното село, както се шегуват някои от местните хора, и животът тук е спрял. Но само почакайте да дойде 25 юни, когато е нарочен денят за празника на гърнетата. Тогава хора отблизо и далеч се стичат към Зимница, идват дори от съседна Румъния. Струпването започва още от сутринта. Точно ден след Тенев ден в Добруджанска Зимница правят традиционния празник на гърнетата. Всъщност това е един кулинарен фестивал на етносите. След малко тук ще се изпълни с хора и кулинарни изкушения, така че да пообиколим да разгледаме. По традиция празникът е на широката поляна в горния край на селото. Както повелява лятната традиция, да е на открито и да побере неограничен брой желаещи. Условието за посетителите е само едно – всеки да носи приготвена домашна гозба, по възможност гърне, по стара или съвременна рецепта. Ясни са и трите основни съставки в рецептата за хубав празник – богата трапеза, разнообразна музика и много добро настроение. Първо се вземат сенчестите места, за да е приятна дългата раздумка. Благодаря, защото без тяхната финансова помощ нямаше да се случи днешното събитие. Що се отнася да благодаря също на госпожа Светла Иванова. Някои бистрят политиката, други си носят и работа, също като на едно времешна седянка. Има и такива, дето гледат търговийка да завъртят, за разходка из околностите с екологичен транспорт, независещ от цената на петрола. Тук разбираме, че кулинарните традиции от бабино време не са изгубени. Тогава гърнетата къкрили бавно на огъня, за да стане храната по-вкусна и да има време домакинята за някоя друга полска работа. Обикновено приготвяли каварма, гювеч, капама, задушени ястия, сърми, а понякога дори комбинирали няколко гозби в едно гърне. Добруджанските баници са пословични и който ги е опитвал, знае за какво става въпрос. Не са за подценяване гювечетата с постни вкусотийки, колбаси или чисто месо. Има и баници на малки порции в пръстени съдове, които се сервирали на така наречените гости от висока порта. За нашето село типични са добруджанските ястия, но има и някои особености. Има ястия, които не се готвят на друго место. Започвам с едно много вкусно ястие, което се нарича пипер с мляко. То е изключително вкусно. Другото ястие е татарско и това са питки с кайма. Разбира се, интересни са през лятото ювките, които жените от нашето село разточват и след това използват през зимата за закуска. Прави се доста храна, се приготвя и в глинени съдове, но повечето се приготвя в медни съдове, в тави. След традиционните игри и борби, журите отличи най-добрите. Част от нашия екип получи награда за специално приготвените домашни сладка и сушени плодове по стара рецепта.
района на Суха река различните етноси съжителстват хармонично и във всеки друг сезон. Тук живеят българи, татари, турци и роми, пъстра китка като цветните добруджански лехи. Организаторите на този празник, Галя и Николай, разказват как са попаднали тук преди 7 години. След като пообиколихме селата, това селце най-много ни хареса. Точно както виждате, ние сме в гора. Тук спокойно, сега ако нямаше толкова хора, ще видите как фазаните се разхождат, зайци, сърни, елени, вече ревият чекали. Просто е много романтично. Първите заселници в Зимница били дряновски дюлгери от село Тапанари. По-късно те се преместили в Добрич и дори построили училище. От Зимница е и народният лечител Димитър Кръстев, който години наред обикалял живописните местности наоколо като горски. Решаваме да пообиколим и ние, защото по сухоречието има уникална природа. Противно на очакванията, районът не е нито равен, нито безводен. От Зимница тръгват 7 пешеходни маршрута, които можете да обходите за ден или два. Непременно се отбийте в местността Текето. Тя е в крушарското село Александрия. Макар да е слабо известно, мястото опиянява с божествена енергия и вече привлича много хора в почивните дни. Отбиват се поне да си налеят от прословутата лечебна вода. Някога тук е имало манастир, който съхранявал мощите на свети пророк Илия. Легенда разказва, че той слязал от небето с магарето си след продължителна суша. Дори стъпката му се отбелязала върху камък и може да се види и сега. Веднага направил чудо. Само за една нощ построил манастира само от едно дърво. През годините на робството обаче той бил сринат до основи, а на негово място изградили турско теке. От тогава е и мюсюлманската традиция на един ден хората да приспиват тук, да дават курбан и да пият от изворната вода за изцеление. Те вярват, че тук е погребан Мустафа Кинат и го почитат като техен светец. Днес някогашният манастир, старото теке, гробът на светеца ги няма, но в последните години на мястото им е изграден параклис с името на свети пророк Илия. За да усетите най-добре природата, тръгнете по някоя от извивките на Суха река и няма да съжалявате. Меандрите се вият деволито и само в длъбнатите от водата по-светли участъци указват къде е била реката. Ние се насочваме първо към скалните образования Сандък Кая и Георевлери между Зимница и Уногур. Те са триетажни скални манастирски комплекси от времето на ранното християнство. И тук също, както по поречието на Русенски лом, има множество скални ниши, пещери и манастирски комплекси. Малко се знае за някогашните им обитатели. Тук съм пораснал, не знам, виждам, че много хора идват да ги посещават. Това е, нали, Георевлери се казва. В момента сме пред него. Да, в превод къщата на неверниците.
Знам, че са скални манастири от тракийците още, не знам, от сирийски монаси, които са живели. Аз ги ценя много, обаче като цяло хората не знаят, че има такива места в България. Нали? По пътя си срещаме и Костенурка, която вероятно е живяла в пъти колкото нас и ни показва нагледно как да направим живота си поне по-прост. Гледката не е случайна. Районът е част от Натура 2000. Ирина Симянцо, din Călăraș. Аз съм от Калараш. Познавам само региона на Силистра. Много ми харесва и се надявам да идвам по-често. Геор Евлери или къщата на неверниците е още един голям християнски комплекс на юг от селото. Буйната влаголюбива растителност през лятото ще ви попреча да стигнете съвсем близо до скалната обител. Но дори да се отправите натам в някой студен ден, пак имайте предвид, че трябва да сте добре екипирани и обути, за да не усещате жилищите избояли на високо коприви и бодливи храсти. Усилието ни да открием къщата история става много по-трудно, но и високо ценено точно заради това. За първи път идвам, много съм очарован, много ми е интересно наистина. Не се отказах, макар че видях началото и навътре какво е трасето. Голямата пещера е разположена между селата Ефрейтор, Бакалово и Зимница сред неповторима гледка на една от извивките на суха река. Тя е една от близо 500-те картирани пещери в района и въпреки името си не е най-обширната. Някои спелеолози или тези, които са любители, ще кажат, това са малки дупки. Да, наистина, нали, по голямата част са по-малки, но в същото време ние имаме и, аз поне знам няколко пропастни пещери, които са по 20-30 метра надолу, даже в някой съм се спускал, така че има доста интересни неща и за спелеолози. Виждаме колония прилепи, скални лястовици и един от тайните диви пчелини до пещерата. Капаните са образования дупки в скалите, които са ги ползвали още нашите деди. Те са знаят къде пчелите ги обожават тези места, на припек са, нали? Запушваме дупката с скална, замазваме го скал или с кравешки изпражнения там. И всяка седмица се обикаля. Като дойде роя вече, преди идват разновачки, пчели разновачки, харесват мястото и роя идва. Ние си го взима вече оттам. Просто не мога да го обясня как се вади, трябва да се види. Трябва да ни покажеш. Да, с пушек се вади там в кошерена, си го носи вкъщи и си го изсипвам. Там си има процедури вече. Може би най-вкусният мед. Понякога доста мед излиза, зависи ако е от мелодичен роя, той се запасил вече и букет от различни мед, нали, от различни цветя. Най-труден се оказа достъпът до Вълчановата стая, пещерно образование между Брестница, Коларци и Зимница. Легенда разказва, че и тук Вълчан войвода е скрил част от съкровището си. Орди и маняри неведнъж са претърсвали мястото с надеждата да открият тонове самородно или обработено злато. Съществува ли изобщо материално съкровище на Вълчан войвода, или тези легенди по-скоро обогатяват съзнание, иначе неуките търсачи в треска за злато? Ние ви гарантираме, че ако не го търсите тук, ще имате страхотен ден! Страхотен ден! Избрах си очи! Страхотен ден! Навън вали! Страхотен ден! Тук има небе! Страхотен ден! На цветове! Слънчевия живот! Аз избрах за мен! Не харесвам долната земя. Аз избрах си сърце за светлите неща. Аз избрах страхотен